Горе ще видиш червено светло. Появи ли ти се рак? Така изкочи го сега. И така, приятели, здравейте на всички, намираме се Гран При Плевен, подготовка за състезанието, в събота, доста е напечено, готини коли, много мощни под капаците, днес ще се състои квалификацията и аз съм в момента пред един от добрите състезатели, познати на всички. Моля, заповядайте, елате насам. Ние сме при състезателя, който ни е познат от предишните състезания. За мен е удоволствие да ви запозная с Ангел Илиев. Той кара ето тази страхотна кола, един истински расов автомобил, който наистина никой не знае колко кони има под капака, единствено само той. И сега, точно в този момент, ние ще се опитаме да разберем нещо повече относно автомобила и наистина нека да се запознаем и с него. Здравейте! Разкажете ни от колко време се състезавате? 6-7 години. 6-7 години. Ние знаем, че сте шампион в този клас. През коя година беше? Миналата година. Миналата година, скъпи приятели, миналата година. Ето този човек е шампион, значи тази година ще защитавате титлата, така ли да го разбираме? Окей. Миналата година участвах за първи път в това състезание като дебютант, Endurance. Така. Състезание за издържливост. И съм дебютант общо взето, като цяло. Но ще се опитам тази година да направя нещо ново. Познат сте на аудиторията като шофьор с доста агресивен стил на каране. Продължава ли това да бъде водещо при вас? Да разчитате главно на агресивното каране и разбира се на бързата кола? Агресивно каране и стратегия. Добре, разкажете ни нещо повече за този автомобил, който виждаме. Автомобил е BMW 36 с М50 B25 двигател. Така познатия на всички 2.5 мотор. Новия мотор, така го знаят като 24 клапановия. Двигател е абсолютно стоков. С валове е направен, спускателни валове. Има електроника Мега, която много добре се справи, много съм доволен от нея. Имаме М-ков колектор, спускателен, Airbox, така наречения Airbox. Шпер има заключено на 75% сме го отгодили горе-долу. С окачване, произведено изцяло колегите. В авто, изцяло с тяхна помощ. Всичко сме си направили абсолютно ние. Чудесно. Ами наистина страхотен автомобил, по ваши думи. Аз лично съм свидетел, скъпи приятели, тази кола наистина върви много. Благодаря ви много и ви пожелаваме успех, да защитите успешно титлата си, отново се качите на първото место и тази година. Скъпи приятели, Гран При Плевен, ние след малко продължаваме с още експлозивни интервюта. Събота, наистина, квалификацията за голямото Гран При Плевен. Благодаря ви. Отиваме и към екипа, нека да се запознаем и с екипа, разбира се. Здравейте! Добър ден! Току-що взехме интервю от Ангел. Той ни разказа малко повече относно автомобила. Кажете ни, вие ли сте го направили? Вие сте механиците. Нещо още по-специфично по него, какво има правено? Всички го правят, не само механиците, и Ангел участва активно в правенето. Да разбираме ли, че той е един от главните конструктори по това, което се случва по автомобила? Да, негови се изисква, ние правиме. Той казва какво да направите. Какво трябва да се постигне. Да. Така, вашия сервис, как се казва? Ръйва авто. Така, чудесно, скъпи приятели, ето виждате, това е сервиза, който можете да си направите наистина един
сериозен автомобил и с него да дойдете и да се опитате да се състезавате на подобна истинска професионална писта. Добре, благодаря ви много за това интервю. Пожелавам успех на целият екип и отново да защитите титлата си, да се качите на първото место на подиума. Благодаря ви. След малко продължаваме с още ексклузивни интервюта Гран При Плевен. Не, от тук. И другата от тук. Защото това транспортера трябва да... Като близко, що направите тия чупки? Защото с една не става, аз исках да пробвах с една чупка, ама не става. Здравейте. Да направим едно интервю с вас. Ами, те ви ако искате. Механика или с пилот? Еми, с механика и с пилот. Добре. Добре, окей. Рени, готови ли сме? Тръгваш от мене. И така, приятели, поредният страхотен автомобил, с който ще ви запозная, и не само с него, а с пилота и с механика. Аз съм вече при един от механиците. Здравейте! Пилота. Вие ли сте пилот? Да, аз съм бащата механик. Здравейте, ето ги вече се събрахме. Всички сме тук. Разкажете ми нещо повече за тази страхотна машина. Двигател, окачване, всичко. Двигател е почти стандартен, сменени са само изпускателните колектори, направен е ремап. Общо взето колата малко подобрение има, но те са много точни. Спортно окачване има с камбър плейтове. Гумите и джантите не са стандартен размер, са 9 инча широки и предни и задни, което дава повече завиване. Другото подобрение е седалката, която дава стабилност на пилота. Шпер на клайд, което определено е голямо значение на пистата, и най-новото подобрение, за което не е тестено все още на пистата, с спирачките Brembo отпред. Чудесно. Вие от колко време се състезавате? Ами това е второ състезание. Чудесно. Съвсем новобранци. Чудесно. Пожелаваме ви успех и нека това Гран При да ви донесе место на столицата. Благодаря ви. Окей, благодаря ви много за интервюто. Успех! Благодаря. И така, приятели, точно в този момент вече се намираме при един от пилотите с една от най-мощните коли и на това поредно Гран При. За мен е удоволствие да ви представя Илиян и да ви представя, разбира се, ето тази страхотна, невероятна жълта резачка, която няма равна на себе си. Сега искам да ни разкажеш нещо повече. Както се повози вчера, да. Както се повозих, да. Аз споделям с вас, повозих се, исках да направя поне 3 обиколки, но след първата обиколка леко ми стана лошо и му казах, че е по-добре да се приземя на земята, защото имах чувство, че летя в самолет. Както и да е. Сега, искам да ни разкажеш нещо повече за този страхотен автомобил. Това е Lotus Elise, модела е 2006 година. По принцип е малко по-специална кола, защото е правена, този модел са направени 50 бройки за 50 дилъра в Щатите. Тази е номер 22, затова и номера ни е 22 на колата. Има малко по-състезателно окачване фабрично и е доста добре подготвена за писта, въпреки че може да си карате и по листа. Това наистина от зад колисите разбираме нещо наистина много експлозивно относно Лотоса. Лично вие някакви подобрения от заводските, какво се случва там? Единствено, което сме правили е скоростната кутия, защото оригиналната е много дълга и не е пригодна за нашите трасета, които караме. Малко по-къси предавателни числа и че в общи линии практически няма нищо променено по колата. Чудесно, чудесно. Да ви пожелая много успех днес на това прекрасно Гран При в Плевен. Между другото, една от най-страхотните писти, скъпи приятели, е тук в Плевен и всички ние трябва да сме щастливи, че имаме удоволствието наистина да присъстваме на това страхотно състезание, което те първо предстои. Да ти пожелая да се качиш на почната стълбица. Дай Боже, всичко най-добро и успех утре и днес, разбира се. Благодаря ви, продължаваме след малко с още експлозивни интервюта Гран При Плевен. И така, приятели, здравейте! Здравейте на всички! Дай 5 точки. Как е настроението? Добре.
Дай 5 точки, това е. Взимаме интервюто от всички участници. Решихме да ви попитаме и за вашия автомобил, нещо повече да ни кажете за него. Рено Клио, уличен клас, леко модифицирана. Така, какви подобрения има по колата? Те са повече посока надежност, но иначе стандартният смукателен колектор вече не присъства. Има индивидуални дросели, Чудесно. програмируема централа, разпределителни валове. Уж сме по-добре, ама да видим. Супер! Кое състезание ще ви бъде на вас? На тази кола ще е второто състезание. Това състезание второто. Добре, благодаря ви много и ви пожелаваме успех както днес, така и утре. Благодаря. Благодаря. Чувате мощните двигатели на колите, които вече се подготвят за квалификацията, за предстояща квалификация. Аз сега искам да ви запозная с един човек. Здравейте! Как е настроението? Готов си? Да, окей, добре, кажи нещо повече за автомобила. Мазда. Малките, началните стъпва пред задно, Обаче върви. Върви, сега ще се покаже. Първи сме от нашия клас, така. Абсолютно, много ви благодаря и пожелавам успех. Почето с стълбица, първото место. Окей, благодаря. Продължаваме, приятели, нека да видим какво се случва и нататък. Много интересно, виждате в момента колите стават все по-мощни. Нека да отидем в бокса на ето тая E30. Се опитаме да разберем нещо повече за този страхотен автомобил. Здравейте! Как е настроен? Идеално, чакаме да не пуснат вече да покараме малко. Добре, кой е пилота? И двамата. И двамата, окей. Ще ни разкажете ли нещо повече за... Колата е 30, то се вижда, 84-та година, двигател М20 с голям хвал от М50 2.8. По-различно от стандартното по нея няма. Някакви спортни амортисьори, окачвания, такива специални койловъри няма. Спирачките си оригиналните. Колата е направена просто за да може да кара 3 часа на ендуранса и евентуално да завърши. От колко време посещавате, участвате в това състезание? От 3 години, тая ни е 4-та година. С него винаги караме. 3 часа е доста като време траене. Доста, да. Точно заради това и може би се сменят. В смисъл такъв, разделяте си часовете, защото приятели, между другото, вчера се повозих на Лото, с който ви запознах преди минути и успях да направя само една обиколка. Искам да ви кажа, че наистина нещата тук са доста сериозни и особено на пистата, като излезеш, имаш чувството, че тягата в колата не ти стига. Така че наистина състезанието тук е доста сериозно. Много ви благодаря за интервюто, пожелавам ви успех. Мерси. Да спечелите тази година първо место и да вземем интервю на почтата стълбица. И второ, нека да е. Окей, живи и здрави, най-вече колата да ви слуша. Продължаваме напред, нека отидем да разгледаме и другите автомобили. Запознахте се с тази страхотна кола. Сега е време да видим и да попитаме какво се случва тук. Виждате един стандартен по принцип Golf 2, но както виждате с много допълнителни подобрения по него. Аз сега ще се опитам да се запозная с собственика на тази кола. Добре, в момента го няма, ще дойдем малко по-късно. Наистина колите стават все по-интересни. Здравейте! Как е настроението при вас? Благодаря, добре. Пилотите са там е. Отиваме директно. Механиците. Отиваме. Що като сте механиците, това също е страхотно. Точно вас ще ви попитаме за автомобила. Най-запознатите хора, хората, които де-факто програмират колата. Какво да прави на път. Кажете ни нещо повече за автомобила. Подобрения, губици, коне. Това най-вече с пилота, защото тя се негова. Колата той може да ви издаде някакви такива тайни. Да, опитваме се да открехнем леко завесата и да разберем наистина
какво е по-специфичното в тези страхотни? Тази кола, нали казах, ето ги Ето ги пилотите, здравейте! Здрасти. Да ви запозная. Как се казвате вие? Аз съм Росен Костов. Росен Костов, скъпи приятели. Сина ми Ники. на 14 години. Чудесно. Разкажете ни нещо повече за автомобила. Автомобила е Peugeot 106. Рали, модифициран, направен, участва активно в състезанията към Федерацията Българска федерация по автомобилен спорт. Трикратен шампион на България в пистовия шампионат. Участва и в планинския шампионат. И в планинския шампионат. Друго, целта на нашето мероприятие е малкия да свикне с автомобил. Защото още година и половина-две го пускаме него на моето място. Много, вие като един от ветераните в подобен тип състезания, кажете ли нещо повече за вашата кариера като спечелени купи, призове? Надявам, мисля, че ви е пребогата витрината. Да, отличие на доста. Преди по-сега ще лезе малко самохвалство, обаче мисля, че винаги в челото. И естествено има по-преди от нас, по-добри от нас има. Но все пак целта на тези състезания е да си направим кефа, гледаме да няма инциденти, просто да сме в една атмосфера като приятели и така. Чудесно. Кажете нещо на всички, които ще ги запознаваме с състезанието посредством интернет и телевизия. Кажете им нещо. Ами, да, разбрах горе-долу. Ами, по принцип, който иска да се състезава, да дава газ, тук е мястото на пистата. Един вид, пазете себе си, пазете околните и това е. Който, с две думи, който иска бързи скорости, нека заповяда на пистата, а не в града. Точно това имах предвид. Много ви благодаря за интервюто. Пожелавам много успехи на вашия син. Да ви застигне и да ви подмине. Да, дай Боже. И на вас все така страхотни участия и най-вече колата да ви слуша. Благодаря. Благодаря ви много и аз. Окей. Продължаваме сега, нека да отидем да видим какво се случва тук в ето този бокс. Виждаме на пръв поглед една стандартна Е36, но подразбрах самите начална вигове, това е наистина един компакт с много подобрение, както може да видите. Сега ще се опитаме да разберем нещо повече за колата. Здравейте! Да ни се представите. Добромир Луканов. Дами и господа, скъпи приятели, това е Любо, който шофира ето тази кола, този расов автомобил. Кажете ни нещо повече за него, като подобрение, окачване. По принцип колата е подготвена за дрифт. Така? Обаче искаме да опитаме и това състезание. А това не е ли по принцип две различни категории, дрифт и състезанието? Да, няма нищо общо. Нищо общо няма, като интересно ми е неки хората, които ще гледат това, да се запознаят малко повече. Добре, кажете ни какво представлява дрифта, какво е важно при дрифта и какви са разликите между дрифта и примерно един подобен тип формат, като днес на Гран При Плевен. При дрифта колата се кара, поднася се, тук трябва да спазваш траектории, както и при дрифта, да се спазва траектории, но съвсем две различни дисциплини. Това ще ми е първото състезание тук, така че не знам какво ще бъде. Добре, благодаря ви много, успех ви пожелавам. Мерси. Колата не ми каза специфичността на нея. 3000 Mpower. Правени са настройки по нея. Окачване и ролбар. Това е общо взето. Има много още да се прави по нея. За сега това. Чудесно, окей. Благодаря ви още веднъж и успех. Си. Нека да стои при теб направо. Ти ще станеш един прекрасен оператор и така. Това е положението. Автомобил.
Радваме се, че и пилота е тук в момента. Сега аз ще го помоля да ни се представи. Здравейте, добре дошли. Кажете ни нещо повече за колата. Моля представител на Rocket Motorsport в офиса да се яви. Представител на отбора на Rocket Motorsport да се яви в офиса. Благодаря. Турбо. Подготвено е за пистов шампионат, но в момента се учим да караме, както се казва. Какво друго ви интересува? Коя година? Това няма значение. 94-та. Подобрения доста виждаме, че Да, не. всичко, което може и е турбина. Това е подобрявана, 4x4 е колата. И се надяваме да покажем всичките възможности на нея. Успех ви пожелаваме. Да, благодаря ви за интервюто и нека да бъде тази година една много успешна за вас. Да, благодаря ви много. Окей, продължаваме, приятели. Сега ще ви запозная с един от пионерите, така да се каже, на цялата концепция за състезанията въобще, които се провеждат. Ето ви го сега и обещанието да ви представя Чарли, един от пионерите в този тип състезания, така да се каже, хората, които са едни от първите създали този формат, участниците от хората, така да го кажем. Представете ни се, разкажете нещо повече за вас, дългата ви кариера като състезател и така нататък. Какво да кажа, значи всички ме знаят като Чарли, казвам се Чавдар Варийски. Съответно започнах да се занимавам с моторни спортове преди, да не знам, 15 години. Малко по-късно, аз съм доста, не бях още в първоначалните си години се занимавам, просто ние започнахме с картинг. Събрахме се, тук колегите още са от същите, събрахме се 4-5 души, покарахме картинг ренталки. Един път, два пъти, три пъти, след това седнахме, разбира се, след картинга има бира и кебабчета. Седнахме и викаме, добре бе, какво толкова, да си направим едно състезание, защото ще бъде малко повече интересно. И от дума на дума започна картинг шампионата, който до ден днешен съществува. Това е AutoKart, вече имаме и форум. Вече мисля, че 9-та или 10-та година. Как се случи съответно с колите, верно, сега говорим, че този любителски картинг шампионат в един момент вече отеснява на някой. И леко по леко появи се Лотуса, съответно първите години, преди едно 4-5 години, покарахме Лотуса, пък се оказа, че ние в крайна сметка картинга доста ни помогна. И отидохме на Серес на състезанието, се оказахме, че сме първи. Без да искаме, бихме едни гърци, бихме гръцкия шампион, така наречен и така нататък. Това бяха преди 4-5 години, започна формата Endurance. Един вид състезание за издръжливост. И съответно имаше друг организатор, който го организира една година. Състезанието на Серес всяка година се организираше края на януари от Диамо, но те също се отказаха. И близо имаше един мъртъв сезон от порядъка на половин година или да знам, някъде от порядъка на 8 месеца. Тогава, благодарение на Lotus Motor Club, хората, които са с и най-вече собственика, ето там Горан, който е собственик на отбора и той е фактически председател на клуба, организирахме този шампионат Endurance в варианта си. Миналата година си беше само 3 часа, тази година направихме и допълнителните неща и те бяха може би най-успешният момент, в който да докараме повече коли на пистата. И така, това е факт. В момента вече имаме, миналата година си пожелахме, бяха около 12 автомобила, в момента факт е факт, че вече имаме над 20 няколко автомобила, продължаваме напред. Чудесно, наистина много интересно.
това ще бъде без съмнение за цялата история, която споменахте за цялото състезание, от как е почнало, споменахте и за това, че в Гърция сте победили тамошния световен шампион. То беше, ние отидохме малко аматьорски, нали, не знам толкова колко аматьорски, но честно казано, да започнем от там, че картинга страшно много помага. Най-вече и нали, сега се обърна към младите хора, които фактически започват да карат. Карайте картинг, най-вече започнете с рентите. Не е важно колко е бърз карт. Важното е да се чувствате удобно, да научите нещата като траектория, точки на спиране, какво значи епекс, какво значи късен, ранен епекс. Там ще свикнете да карате с ляв-десен крак, огромно помощ помага най-вече левия крак да натискате спирачката. Значи това ще ви помогне след това карането на автомобили, където с ляв крак се натиска, нали, каране с ляв крак натиска се спирачката в момент на ускорение на колата и така нататък и така нататък. Всички тези неща, които ще ви научи картинга, даже и бавния, той ви научава на елементарните неща, които би трябвало да се случват даже на пътя. Толерантност, уважение към съотборника, всичко, което искате да избиете от гледна точка на това, че имате адреналини, имате желанието да го покажете, там се показва много трудно, защото картовете са еднакви. Те са абсолютно в общи линии най-много до половин секунда. И оттам нататък е само уменията на каране. Това ви помага след това да не правите глупости по улицата, а съответно като дойдете на пистата, нали, да си покажете какво можете. Защото много пъти се е случвало, аз обикновено карам пенсионерски по улицата, най-вече за това, какво да показвам. Да, кажи. Ето това е едно много важно нещо от човек като господин Чавдар Варийски, който тук-що спомена, че на пистата е един, но по улиците е няма друг. смисъл, нали? Кажете нещо точно на младите хора. Именно, там е цялата работа. Смисъл такъв, ако застанеме на светофара и сега да се дърпаме, коя ми е колата по-бърза, вижте бе, може да изкочи котка, куче, човек и така нататък. Спирачният път, краш тестовете се правят на 50 км в час. Говориме краш тестове, колата става тоталка. А в крайна сметка всеки знае какво е 50 км в час, като даже и да се вози в една кола. В момента, в който тя се удари челно, тя става абсолютно тоталка и 50 км в час, това значи, да не кажа какво значи за хората каращи. Така че, аз много пъти се е случвало, нали, гледат ми там БМВ-то, тук вече 3-4 години се занимавам, то не е кой знае какво, направено там маслен корек, колкото да участва в този тип състезания, вижда, че има часовници и си мисля, че има турбо, бате да се дърпаме. Викам, не да се дърпаме, ела на пистата, тогава си показвай се. Така че, нали, призива е в общи линии, участвайте в такъв тип формати, колеги. Колеги, участвайте, първо започнете с картинга, научете траекториите. Има страшно много хора, които могат да ви научат на тези умения. Научете траекториите, научете на стратегията в самия тип от 11:30 защото... пистата ще бъде отворена за първата тренировка. Тя ще продължи до 12:30, както е по програма. Съкръщаваме 1 час от нея заради цялата бумащина, която се получи. От 11:30 до 12:30 първа тренировка. Последно, точно това искам да кажа, че всичките тези умения след това, те ще ви помогнат и в живота, и като толерантност и така нататък. Заповядайте на пистите. Тук е един път, сега сме в Долна Митрополия, в България, знаете, има още една писта. Дракон, която даже днеска си празнува и честита на новата конфигурация, съответно Дракон е обновена, днеска си празнуват, мисля, че беше 10 години създаването и съответно има 2 писти в България, има една друга писта в Серес. Не е кой знае колко скъпо, стига човек да има желание и да дойде и да покаже какво може. Последен въпрос, преди да завършим с това страхотно интервю. Какво се предвиждаш? Има ли още състезания, за да знаят хората до края на годината предвидени? Точно така. Значи специално нашето състезание, което е от Endurance шампионата, имаме още един кръг и още един, който
Значи още един кръг задължително ще бъде тук на някъде, мисля, че беше около 25 септември. Това е последния кръг от... Къде ще се проведе? Пак тук ще бъде състезанието абсолютно в същия формат, както е обявено до сега. В смисъл pole position, който се награждава от тази година. Хора с коли, които смятат, че не могат да издържат в единия час или в 3 часа, могат да карат само пол и съответно има първо, второ и трето място. Коли, които горе-долу са малко по-подготвени, могат да карат единия час и тук е момента, че може един човек да си кара колата, единствено само да влезе в бокса, да симулира влизане и излизане и пак продължава. И традиционният е 3 часа. И това да довърша, все още сме на преговори за 4-то състезание, което ще бъде някъде, може би в ноември. Там са въпрос на, все още не е ясно, но ще има, може би, едно състезание, дай Боже, да бъде на Серес. Пистата вече е отворена, тренировката започна. Всеки, който желая, може да излиза на пистата. Много ви благодаря за това страхотно интервю, приятели, Чавдар, Моля хора да не се разхождат по пистата. Ексклюзивно разбрахте за предстоящите състезания, които до края на годината ще се случат. Сега вече виждате, че колите запалиха двигателите и се започват да се подготвят за предстоящата квалификация. Ние ще продължим да снимаме и да заснемем най-интересните моменти от това, което тепърва ще се случи, а също така и за предстоящите събития всичко ще бъде упоменато в нашия официален сайт. Това е за сега. Положението става много напечено и много интересно до след малко. Влизаме в следващия бокс, приятели. Виждаме тук съвсем друга обстановка. Дечица, страхотно е, така че виждате, че освен всичко друго, можете спокойно да дойдете и да посетите формата с своето семейство, с децата и те не по-малко да се забавляват. Ето сега аз ще се запозная с тази малка принцеса. Здравей, приятно ми е, ще ми кажеш и как се казваш? Тина. Тина, приятели, запознава ви с Тина. Интересно ли ти е тук? Да. Има ли много коли хубави? Да. А ти коя си харесваш най-много? Коя? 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 Жълтата. Нека да видим жълтата. Дай 5 точки. Тина, ето това е в момента настроението и всичко, което се случва тук на Гран При Плевен. Състезателите вече виждаме излизат на пистите. Един момент само, ето тук виждаме един от също така основните пионери Нямам думи. В тези подобен тип формати, които се провеждат. Кажете ни нещо повече за вас. Представете се, допреди малко взехме интервю от господин Чавдар Варийски. Той ни позапозна с целия формат, историята на формата. Значи, Чавдар е най-наясно с тия неща. Аз само мога да кажа всички, които искат да участват, да четат правилника. Да четат правилника. Така. Това е. Съжалявам много, имам работа. Трябва да бягам да я върша. Състезанието почва. Окей, успех и на вас. Надявам се по-често да се виждаме на такива хубави мероприятия. Датите са упоменати, надяваме се още повече хора нека да заповядат при нас. Наистина виждате колко е страхотно атмосферата и също така допреди малко взехме интервю с малката Тина. Децата наистина са доста тук също. Времето е страхотно, страхотна писта, подготвена за истинско подобно състезание. И сега нека да видим. Нека да видим какво се случва и тук. Заповядайте, един от най-интересните автомобили, приятели. Здравейте! Здравейте! Един
Един от най-интересните автомобили е това знам, че имате в момента за все повече времето ви притиска. С две думи кажете ни нещо повече за този автомобил. Подобрения и окачване и така нататък. Значи наблегнали сме на подобрение основно по окачването. Моторът е изцяло сток. С малко горе налягане, нищо повече. Гледаме да спирачна система също сме наблегнали. На нас по-голямо удоволствие ни дава колата ни да седи и да спира, отколкото да върви. Все пак това е ендуранс и това е по-важно, отколкото един силен мотор, според нашите възгледи. Да, кажете нещо повече точно за този тип състезания на хората, които те първа мислят да се присъединят към вас. Аз съм бивш пилот българския автомобилен шампионат и това доста повече ми хареса, тъй като вече тези промени, които се наложиха там с тези малко обиколки, то кога нямаш удоволствие от каране, тук достатъчно каране има и също така има много голям ефект добрата тактика в състезанието. А кое е по-важно? Автомобила, тактиката? Той е комплекс от всички неща. Автомобил, пилот, тактика, бокс, механици. Всичко е вързано и няма как да върви едното без другото. Няма как не може да си добър, да взимаш това бокс, няма как да стане. Обратното, автомобил е техника, винаги може да се щупи и винаги може да те предаде в даден момент. Така че и късмет, разбира се, не е на последно място. Добре, много ви благодаря за това интервю. Успех в състезанието. Благодаря ви. И така, приятели, поредния така интересен момент да влизаме в бокса на жълтия Лотос, който в момента е на пистата и се бори за време. В момента това е свободна тренировка, която потича тук в Плевен на Гран При. С голямо удоволствие сега искам да ви представя един от хората, един от шофьорите в екипа на Лотоса. Това е Мишо, един състезател, който е минал през доста етапи, докато стигна до този вид състезания. Здрасти! Приятно. Искам да те попитам първо да ни се представиш. Кратка така... Аз съм Михаил Ангелов. Повечето ме познават като картинг състезател, тъй като 10 години съм се занимавал с картинг. Сега за втори кръг участвам с Лотоса. Всъщност за първи път изобщо управлявам автомобилна писта. Никога преди не съм участвал в автомобилни състезания. Имал съм само градска кола. Съответно всичко това тук ми е ново.
начина на работа, сложността, която е техниката, работата с колите. Би ли обяснил за всички, които гледат това интервю, би ли обяснил какви са точно разликите в тези две различни видове картинг и индуро, нали? Какви са разликите, кое е по-важно при едното и кое е по-важно при другото? Значи първо при ендурото, което утре ще караме, състезанието е 3 часа и е много дълго, издържливостта е много ключова. Трябва да се спира за зареждане на гориво, има задължителни смени на пилоти. Има също така значение как се износят гумите. За 3 часа могат голямо количество от гумите да се износят и да се наложи смяна. Трябва всичко това да е преценено, дали колата може да поддържа добро темпо без да харчи твърде много гориво и гуми и също така да я завърши до финала. Натоварването е голямо, много често се кара 2-3 секунди под максимално темпо, на което е способна, за да може да изкара 3 часа без проблем. Но това при картинга също има ендуро серии, аз съм се занимавал с спринтови серии. Чакай само да вкарат колегите. Картингът е много различен, като управление главно. Техниката, картинга е малък, тежи 100 кг, колата тежи тон. Картинга няма окачване, просто едно шосе, което се огъва завой. Много интересно. Колата има окачване и специално има значение как е настроено, каква височина. Има много повече компоненти и в управлението съответно се променя много начин, в който се влиза в завой. Картингът е много директен. Автомобилът има нужда от време да пренесе цялата си маса. Окачването играе роля в това пренасене на масата. И с закъснение обикновено има едно закъснение, тя се сгъва, окачването се сгъва като влезе в завой. При картингът много по-лесно може да се направи ляв и веднага след това десен завой, да се отвори, да се направи корем. При автомобила по-отрано се мислят тези неща, по-внимателно се работи с волана, по-отрано трябва да се мисли как с гъста да се насочва теглото на колата. Като цяло доста по-различно е. В смисъл такъв, доколкото аз така разбирам от твоите думи, при картинга е много как да го кажа, между шофьора и самия карт връзката е много по-лесна. Много лесна, да. Много лесна, отколкото този тип състезание с такъв. По-лесна е, много по-малко елементи има в един картинг, по-малко части, които да се премислят. Тук имаме разпределение на тежестта при автомобила, имаме, както казахме, окачване, имаме ъгли, сходимост, налягане. Вече при гумите е сходно. И там много се работи с налягания и с температури, следят се тези неща. Но всъщност, в крайна сметка, тук опитните пилоти, в крайна сметка си управляват автомобили също толкова лесно, колкото картинг. Въпросът е, че е по-трудно. Повече неща има, за които да се мисли. Спомена ми, че си имал удоволствието да караш на една от най-известните писти във Франция. Разкажи нещо повече за тази писта, за тези, които са нямали това удоволствие да карат на подобен тип писта. Ще ви бъде много интересно, надявам се. Говориш за Льоман, най-вероятно. Точно така. Миналата година световния финал на Соди карт сериите се проведоха в Льоман. До известното 24-часово състезание има картинг писти. Една от тях е относително нова, много голяма, километър и половина трасе за картинг. От единия край не се вижда другия край. Нещо като нашото Калуяново, но дори може да се каже така за картинг предвидено, разбира се. Там се събират шампионите от всички държави. Казвам 80 човека от всички шампиони, някои държави по 3-5, други по 2-3. Се събират един път годишно и се решава световния шампионат, кой ще го спечели. Пистата е уникална, с сериозни виражи и много дълги завои. Има завои, които са... не мога да ги определя като метри, но 10 секунди си в режим на завиване. Скоростта е много висока, въпреки че ние не карахме най-мощните картове, но пак дигахме над 100 км в час, а това се води все пак аматьорски Соди World Series, като картов шампионат, е марков шампионат на марката Соди. Картовете са рентал, там караме по-мощните им варианти, но като цяло това са карта, които мога да отидеш, плащаш си и караш. Как виждаш ти развитието на този спорт в България? Как се развива той през годините? Картинга.
Имаше трудни години, когато аз почвах да тренирам, тогава нямаше много състезания, нямаше много участници. След това имаше подем, има нови класове, които са по-бюджетни. Сега в момента положението е добре, имаме представител Ротакс, ако се чул, имат интересни състезания. Като цяло федерацията също разполага вече с по-модерна техника. Малко са ни пистите, имаме 2-3 писти. Нямаме традиции все още. Имали сме няколко, доколкото знам, но в момента нямаме много възможности. Малко хора имат скъп е спорта като цяло. Скъп е спорта като цяло, да. Ами, много интересни неща. И един от последните ми въпроси към тебе, Мишо, какво ще кажеш на хората, които тепърва са тръгнали да се занимават с този вид спорт? Автомобилния като цяло? Автомобилния като цяло. Труден въпрос. Ами какво? Аз много пъти съм се питал дали да се откажа, между другото. В годините, когато трябваше големи финанси да се отделят за картинг, имаше възможност да се участва в по-сериозни състезания. Трудно беше, но тук важното е човек как се чувства след състезанието. Ако се чувства вдъхновен от това, което прави, от състезанието като цяло, по-добре е да намери начин да се състезава, да участва, да се развива, защото ако се откажеш и след година усетиш, че всъщност не е трябвало да спираш, съжаляваш малко. След това ти е по-трудно да наваксаш. Формата се губи, трудно се наваксва след това, който иска да се занимава сериозно, хубаво да хване и сериозно да тренира. Тренировките са едно от най-важните неща. Без паузи, без такива дълги паузи от години и така нататък. Тренировките са едно от най-важните неща и в този спорт, като всеки останал. Наистина на първо място е важно тренировките. Било за футбол, за тенис, също така и в този спорт, приятели. Най-важното нещо е тренировките. Много важно е да са с мисъл тренировките. Да се предвижда какво ще се прави, да се търси упражнение, целта на упражнението, не просто обиколки заради самото каране, да се знае какво се чисти, какъв тип грешки, по какво се работи, физкултура задължително, физическа подготовка, за да може да се за максимално кратко време да има добри резултати. Както в момента, примерно това е тренировка, открита тренировка, която в момента тече и всички състезатели излизат на пистата, за да видят как стои колата, какво да коригират. Точно така, да. И вече за състезанието, което е утре, всичко да на 6 и да вземат максимум от автомобила. И го казвам по принцип, не само за състезателни уикенди. И извън състезателните уикенди трябва да се тренира. Какво да очакваме като още изненади до края на годината в този формат? В ендюранса? Интересно си, там доста хора започнаха да идват. И днес имаме доста записи, над 30 човека, над 30 коли. Така че не се знае, конкуренция се вдига. Миналото за него видяхме. Нямам представа. Ще е интересно. Добре, благодаря ти много и ти пожелавам успех. Мерси.